Здравейте. Здравейте, господин президент. Какво е най-важното, което трябва да чуе най-високия световен форум от България? Тук, през вас. Първо, нека няколко думи за обстановката на 79-та сесия и общия дебат. Вие помните, че основна тема на миналогодишния дебат на Общо събрание на ООН беше укрепването на глобалната среда за сигурност, нейното подобряване. Днес виждаме, че по време на тази годишна сесия тази цел не само не е постигната, но днешният дебат се провежда в условията на взаимно свързани глобални кризи, които никак не са малки. Към продължаващата ескалираща война в Украина вече се добави и войната в Близкия изток с безпрецедентна хуманитарна криза в Газа, миграцията, насилственото разселение на хора, глобалната продоволствена криза, световният тероризъм, транснационалната организирана престъпност, климатичните промени, изкуственият интелект и всички свързани рискове с него, всичко това изисква нашата незабавна и адекватна реакция. И както генералният секретар Антонио Гутереш преди малко каза в своето обращение към Общото събрание, светът не може да продължава повече по този начин. Необходими са дълбоки реформи. И всичко това ще тече наред с продължаващите усилия на Организацията на Обединените нации за напредък по целите за устойчиво развитие, които са важни за нашето бъдеще. За превръщането на тази организация в един сигурен център на многостранните отношения. Но основните очаквания на световната общност са свързани най-вече с дълбоката реформа, с укрепването на капацитета на Организацията на Обединените нации за превенция и разрешаване на конфликти, където е най-голямата необходимост от нея в момента, за укрепването на мира, за укрепването на връзката между устойчивото развитие и глобалният мир. И именно в тези процеси България има своята важна роля. С участието, с подкрепата, мога да кажа и генерирането на важни инициативи. На първо място, това е необходимата всеобхватна реформа на Съвета за сигурност. Нуждаем се от разширяване на категориите на участие вътре, и постоянна, и непостоянна. Нуждаем се от по-справедливо регионално представителство и затова България продължава настоява да имаме допълнително място в съвета като непостоянен член на представител от източна европейската група държави. Това за нас е от изключителна важност. Също така се работи и това е важно, за да се редуцира възможността с правото на вето да се инициират проблеми, свързани с глобалната сигурност. Освен това, ние участваме в усилията за намирането на важни решения в областта на отворен, сигурен, достъпен цифров свят. Вече говорим за цифрови неравенства. И тук България е автор с една много важна инициатива и резолюция с САЩ за безопасност на всички системи, базирани на изкуствен интелект, защото това е огромно предизвикателство за нашето бъдеще. Справянето с изкореняването на бедността. Много важно е тук и това се разглежда управлението на водните ресурси. Една тема, особено актуална за България напоследък. И разбира се, като член на съвета на ООН по човешките права за периода 24-26 година, България отстоява важни приоритети. Това е борбата с дискриминацията, антисемитизма, езика на омразата, овластяването на живите, на жените, равноправието между половете, закрилата на децата и също така защитата на свободата на медиите и на безопасността на журналистите. Една тема много актуална за България, където напоследък наблюдаваме растеща автоцензура сред вашето съсловие. Господин президент, много важен за България въпрос. Разбрахме днес, че има идея в Европейския съвет да бъде предложено на 10 октомври България все пак да стане най-после член на Шенген и по суша. Вашата позиция по темата? Моята позиция е ясна. Няколко поред правителства работят активно по тази тема, и служебни, и редовни.
крайно време България е изпълнила всички условия, всички технически условия за присъединяването към Шенгенското пространство. Да напомня също така дипломатическите усилия, които положихме, техническите усилия, които положихме. За мен е много важно, че по време на служебното правителство на господин Донев, назначен от мен, стартирахме така важният пилотен проект за охрана на нашата граница, заедно с Австрия. И се надявам всичко това да даде резултат. И най-вече разбирането на всички държави членки, затова положихме много усилия за тяхното разбиране, че охраната на външната граница на Европейския съюз е ангажимент на всички държави членки, а не само на тези държави, които имат тази обща граница.